още две много красиви моделчета. Едното е Алфа Ромео на BBR, Алфа Ромео Джулия на BBR, а другото е, нямам думи, просто ето го, AMG 300 сел. Всъщност той може и на 600 да отива. Все пак не е съвсем, да, в 24 часа е участвал. 71 година. Браво! Който си го може, Но фирмата е пак Liberty 64. Ето я фирмата, Liberty 64. Тук нямам какво да кажа. Просто който си го може, направено, перфектно, изпипано. Беше някакъв страхотен двигател, 6,8 литра или не знам си какво, страшно. Ето го, тук го пише повече. Който му се чете, да чете, не ми се чете в момента. Но алфата на BBR ме впечатлява изключително много, защото е по-добра от алфата на Tarmac Works. И може би има една зелена на Tarmac Works, ще взема и двете да ги сравна в най-скоро време. Красавици. Ами в малкия мащаб казах, че има революция, да. Осъществява се от китайците само че.